така, днеска ще играем Skywars в World Minecraft. This server is the best. This server is the best. Да, този сервер ми харесва много. И между другото, това е първият ми сервер, който съм играл Minecraft. Аз започнах преди 1-2 години да играя Minecraft. Просто гледа си клипчета. Играх Minecraft. Вече не знаех дали иска. Както казах, Minecraft is the best. Тя беше много известна. Както тя тръгна по магазините. И да, още цели така се запали на Minecraft. Гледа си просто той ще ми уби. Между другото, да знаете, не съм много добър на PvP-тата, ама никак не съм добър на PvP-тата. И между другото, за песните, ако искате песни, всеки 10 000 сабскрайба, ще правя може би по една песен, защото мисля да не се отказвам от YouTube, защото YouTube е велик. И да, точно. Вау! Стана ми смешно. Как падна там? Както ми трябваше. Както са точно. Да, както са те. Знаете, взимат демидж. Те са лоши. И между другото, да, забило ми се кактус. Ужас. Помните това абсолютно никъде. Дори и навънка. Ако видите кактус, просто гледайте. Гледайте го просто. Нещо не да прави. Мене ме е страх да не се хваля като някакъв да не казвам, защото и без това и аз не знам. Ама аз сега си копая. Защото опа, би трябвало да има скрита стая. И този кактус го взех. Да, взех. Да, между другото намерих едно много хитро нещо. Има ли нещо надолу? Би трябвало да има и втори чест. Вау. Не, трябва да има втори чест. Тук. Да се качим. Кой? No? I don't know. Остави честа, братле. Ти просто трепиш. Дано да не ме убият като миналия път. Всъщност знаете ли какво? Ще се опитам да изрежа. Воу! Ома, те са долу срещу мен. Не, умирам! Перли! Не, късно е вече, трябва да се сета. Ще да читна малко. Както казах, аз не... Всъщност не съм казал, вие не гледахте. Другите ми опитни клипове, които нямаха звук. Да, хора, правило на най-тъпите айтеми, така да го кажем. Най-тъпите айтеми, да. Ако викам това е заради слушалките, защото съм със слушалките си, които хем са хубави, хем са лоши. Горе-долу бих казал. Нямам оръжие. Да, като казах, нямам оръжие и веднага ми изникна оръжие. Легендарки. Всъщност, според вас, по-ошените в
вкусни или горчиви? Или гадни, точно. Защото нещо хората така казват. Гадни. Чакай, шарпни с 2, а този беше шарпни с 3. Аз сега 9 цяло. И брадата е шарпни с 2. Да. Вижте ли колко много време съм играл в този сервер. Сега отивам на някакъв остров. Ето този. Отивам на него. Да, ето един. Да, нема айтем. Вау. Каска. Всъщност трябва ми хубав меч. Всъщност това е така. Вау. This ball is the best in the world. И да, да, аз умирам просто, аз направо. Вау! Изядох легендарка. Това беше хакер. Изядох 2 легендарки, хора. Или сигурно действието им се изчерпало заради лавата. И сега... What? Това се бъгна. Нещо, оставете. Не е важно. Влизам в този мап. Да, пак на този мап. Ето, май да. Да, хора. Това ще е последната игра. Между другото, изобщо не съм добър на PvP-тата. Изобщо. Трябва, всъщност даже и с Poison не съм добър. Между другото, едва мога да хвърлям Poison. Може да си представите колко съм нуберски, така да го кажем. Да, така, това само честплейт, брутално някой сега да ти скочи отзади. Уау, пауър, добър, взимам си инфинитито с мен. Така ли ме струва или чувам някой? Трябва да действам просто. Нямам честплейт. Всъщност, да решим. Вау, те са двама хора. И това ще е всичко от този клип. Да, и до скоро, хора!